повече от 60 години Техническият университет е водеща институция в областта на инженерните науки. Факултетът по компютърни системи и управление предоставя високо качество на образованието в областта на компютърните науки и технологии. От 4 години ние предлагаме бакалавърски програми, провеждани на английски език, за един спектър от области, свързани с информационните технологии и компютърите. На първо място, разбира се, компютърни науки и оттам нататък прилагането на компютърните науки и информационните технологии в различни области на индустрията. Оценка за качеството на обучение на нашите студенти е наградата на Българската асоциация на компютърните фирми от IT сектора, които определиха студентите, завършващи специалност компютърни системи и технологии, като най-предпочитани за наемане в IT сектора. Отличните оценки за факултета по компютърни системи и управление и стабилният му имидж се основават както на високото качество на преподаване, което включва обучение от представители на фирмите световни лидери в областта на компютърните технологии, така и на наличието на най-добрата база в България, която постоянно се модернизира. Ние сме част от суперкомпютърен клъстер, който обхваща най-високо производителните големи машини в Европа. Разполагаме с мощен паралелен клъстер с изнесени дистанционни пултове в повечето наши лаборатории. За студентите е осигурена електронна платформа за обучение, която предоставя електронни ресурси на знанията, като нашите студенти могат във всеки един момент от времето, както и във всяка точка на Земята, да се запознават с лекционния материал и с методическите указания за лабораторните упражнения. В Техническия университет се обучават и много чуждестранни студенти. В момента в университета има 1000 студенти от Република Турция, като 300 от тях са в факултета по компютърни системи и управление. Sofya Teknik Üniversitesi Bulgaristan'ın ilk ve en büyük teknik üniversitesindendir. 60 yıllık deneyimiyle Avrupa standartlarında mühendisler mezun etmektedir. Bilgisayar Fakültesi yüksek kaliteli akademisyenleriyle öğrencilere uluslararası düzeyde seçkin mühendislik eğitimi sağlamaktadır. Bilgisayar mühendisliği öğrencileri sanayi, ticaret, yazılım mühendisliği, akademik kariyer, sistem yöneticisi gibi alanlarda kariyer yapabilmektedirler. Нашите студенти имат възможност да гостуват на чужди университети по европейската програма Еразъм, където могат да придобият знания и да обменят опит с студентите от страните Германия, Франция, Италия и други европейски страни. В една от залите на факултета по компютърни системи и управление срещнахме двама студенти от Германия, които са избрали Техническия университет за обучението си по програма Еразъм. I've chosen the Technical University Sofia because I want to have English lectures because I want to improve my English. And moreover, I wanted to learn a Slavistic language. And so Bulgaria is a very nice place. I'm a computer science student from Germany, and I got the chance to study in Bulgaria and searched for a good university, a good chance to study computer science anywhere in Bulgaria, and so I've chosen the Technical University because it's one of the best choices to do that here. Като учебно заведение в страна членка на Европейския съюз, Техническият университет издава дипломи с европейски сертификат, признати в целия свят, включително и в Република Турция. При нас се намира Център за върхови технологии на Microsoft. В момента за турските студенти е достъпна Microsoft Академия, която при успешно завършване от тяхна страна те ще могат да получат майкрософтски сертификат. Много от нашите завършили студенти също така работят в известни и реномирани американски, щатски и европейски фирми, където са получили
голямо признание и много успешна професионална реализация.